здравейте в днешното видео, приятели. Днес ще играем на Майнкрафт с моя приятел Форза. Кажи нещо на хората. Здравейте, приятели, аз съм Форза. Тук. Първо участвам в канала. Скоро аз преди това бях на малко. Не, умри. Ако успя да те убия, брата, съм про. Добре, явно няма да убия. Добре, айде, стига. Къде си, бе? Айде тук. Идвам. Полияна слезам. Идвам, хайде. Стига, бе. Дени. Аре, стига. Стига, бе. Добре, стига. Аре, започваме вече. Аре. Добре. Махай се от тук, бе. Няма да бъдеш лидер. Майко. Окей. Направо ще попилея в най-гадния момент. Лайквайте, сабскрайбвайте и шервайте. Ако искате, може да ме последвате в Twitch. Аз стримам долу-горе, да знам, всеки ден, предполагам. И като цяло, нали, ще напиша долу в линкът. Ще сложа направо долу линк в описанието, за да ме последвате. И така. Значи сега за днешното видео, каква не е целта? Каква не е целта, да? Някой да умре от нас. Не е безмъзно. Ако може, чакай да ти тупна. Така ли? Да. Майко, сега направо ще те попилея. Бай. Къде отиваш вече, бе, брат? Бати, как влезе с пещера? What? Откъде влезе, бе, брат? Ей! Спри! Брат, стига, бе. Айде, стига вече, стига. Сега ще ти дам лута. Дам ти лута, спри! Добре. На 2 сърца съм. Ето ти го, брат. Ела да си го вземеш. Не, стига, бе. Дай ми нещата, бе. Това са ти нещата, бе. Ай, дай ми. Ето ти имаш и гравел. Дай ми стонкирката, бе. Ела долу. Ела долу, бе. Здрасте. На едно сърце съм не мил да им моля те. Стига, бе, стига. О, шит. Абе, брат, аре, момент. Къде си? Брат, къде си пък? Стига вече. Дай ми нещата, бе. Спри. Дай ми нещата. Дай ми ги. Спри са. Стига. Стига, бе! Добре, няма да ма, ако ме набиш още не ще те ударя. What do you think I can do it? Брат, как ме удряш, бе? Ма ти имаш брат, варе, стига вече. Ау. Добре, стига. Дай ми нещата! Fuck you. Аз ще си ги взема лично. Връщай се, бе. Fuck. Брат, аре, стига вече! Добре, Дай ми си, нещата! давай си ги. Дай ми ги! Имах много дърво. Не беше това, връщай ми нещата. Имах около 30 дърво. Върни ми ги. Аз го използвах за такова, за пръчка, аз ти върна пръчки. Какво? Щупа главата. Така Дай ли? ми Така ли, това. бе? Стига, бе, брат. Добре. Ай, взимай си, брат. Престани, дай ми. Не ми трябва тази тъпата братва. Дай ми това. Дай ми крафтинг тейбъла. Дай ми го. Това е моя, дай ми го. Направи си, не е твоя. Моя тебе. Брат! Готово.
стига, бе. Аре бе, брат. Стига вече. Добре, стига. Ма мене ми трябва малко кабелството. Ай, върни ми нещата. Ако кажеш, че извинях. Извинявай. Ама аз лично съм ти взел между другото. Стига бе! Добре, махай тази лодка. Защо да махам? Качвай се. Ще просто дай ми нещата. Брат, нямам нищо твое. Брат, къде са ми нещата? Къде да знам? Нали му уби? Де да знам? Как не знаеш, бе? Ме така е. Нямам нищо в мене, брат, виж. Аре, престани, бе! Спри вече! Добре, бе, брат. Ох, чакай малко да се разгрее врата. Стой малко. Forever young, forever young. Look at me. Нямам виж екрана. Bitch, what are you doing? Върни ми нещата. Нямам неща в мене, бе, брат. Цъкни. Брат, къде са ми нещата? Не са в мене, колко пъти ти Брат, съм казвам. го убил, е. Къде я знам, взех си кръстинг тейбъла. Ето. Аз трябва да си намеря кораб. Моля ти се, дай кораб. Аре бе, брат, няма ли да намерим малко суша? Това ми е любимия, такова. Това ми е любимия баям. Ето, така. Марш. Как се ставаш от така сладка, бе? Контрол. Къде се? Я чай съм малко капустон да взема, брат. Чакай малко. Чакай малко. И дърво после трябва да се... и дърво, да. После трябва да се взема. Какво правиш? Нищо. Така... Кабел столен. Ти тръгна ли някъде? А? Някъде тръгна ли си? I'm coming. Пабло. Къде си? Ето дърва. I like дърво. Дърво likes me. But I'm not sure. Ох, човек, имаме толкова малко до 15. Нали? Реве ми се. Не ми се иска, бе, брат. Значи стоите за трашки, ела. Ела, бе. Мислих си, че мен искаше да удариш. Аре, тръгвай, бе. Те всъщност само да се направи. Уапа! Брат, аре ще стига би всяко едно живото в тази игра, бе. Не съм бил нищо. Виждам. Нали чувам? Крипър. О, господи. Дръж! Дръж! О, божичко. О, леле. Добре.
Къде си, бе? М? Тука. What do you mean тука? Аре, ла. Чакай. Бра. Аз съм на много малко, брат. Брак, идвам. Много ти, бе. Брат, аз съм на много малко, трябва да ми храна спешно. Знаеш какво? Оправя се. Не се оправи, нали? Ами, през време. На малко съм просто. Ела се качва фотката. Бип. Бип. Хайде. Бип. Кака. Скачай. Сега пак представи си. Ендър портал. Другото може да е за мен. Why, bro? It's for me, because I'm the корабонясек. Как да граби всичко? Дай поне това. Брат, ти всичко взе, бе. Ти всичко взе. Ето, заповядай. Какво заповяда? Размай това. Дай каската. Не. Каската дай. Аре, бе, дай. Тя не е с какъв енчант е, бе. Болено. Брат, не знам какво ти има, сигурно е тъпо. Плюс 2 брони. Храна. Плюс 400% скорост на копане под вода. Опа. Забравих за това. Хайде, скачай. Лодката къде? Идвам, биби. Хайде, биби, кораба те чака. Колко съм часа? Господи, ще ме убият! Откъде съм? Помощ, бе! О, бърга. Да, почисти ме добре. What are you doing, my friend? I need food. Bro, I have just 7. But look at me. Oh, you're actually pretty close to me. Okay, now let's get off that thing. I guess. Много изям, брат. Това и аз нямам храна. Ана! Съжалявам, Патьо. О, не, оставихме само. Само малкото оставихме, съжалявам. Вие тук. Помощ! Помощ! Уби го. Брат, дай малко храна, бе. Добре. Взех едно пилешко. Ела да го изпечем, аз имам кол. Ела тук. Добре. Хайде! Somewhere in the universe. Перце. Онгър. Перце. Идвам да ти помагам. И да килвам. Брат, ари бе, как обира всичко като пръх смукачка. I'm coming. Дай малко храна, брат, все ще е за мен. О! Господи! Си. Бичай! Що толкова мълчиш, бе? Просто фокусирам. Върху биването на зомбита. What? Брат, това защо разтреси цялата къща, бе? Guys, he's getting... Аз ще бия малко. Какво? Йоу. Ти какво викаш? Кой ще побиш? Опа, скелет. Кон! О, паласт! Мано, бе... Ела за храната, бе, брат. Така, значи, това малко им е удобно. Вау, топи лета. Добре. Топи лета. Топи.
Да. О, господи. Вече съм на 17. Малко ще намаля. О, те идват двама. Браво на вас. И двамата ще бъдете роснати. Убит. Слагай си храната тук, аз мене си взех всичко. Искаш малко? Не. Какво дропваш да? Давам това. Аз имам много брати. Вземи се, бе. Нищо, бе. Вземи се. Ето едно, ето, чакай, ето два. Да, вземи го ти. Брат, ела, бе. Чакай. Малко дърва трябва да се посънаберем. Аз имам половин стък. Тегна. Да. Я? Нищо. Ти идваш ли насам? Чакай. Какво правиш, брат? В мина ли влезе? Не. Сега ще експлорваме заедно, брат. Не, просто малко кабел съм събирам. Какво се правиш направо, бе? Не знам. Брех. Ти ли взе, бе? Да. Искаш ли? Не, аз имам много храна. Добре. Айде да майнваме. Добре. Не, тази пещера не. Около ще мога да направя легла. Я чакай, бе. Какво? Я да напри две легла, да. И ми дропни едното. Мерси. Чакай, всъщност. Той е само. Я остави само крафтинг тейбъл за малко. Добре. Ти знаеш какво ще направя сега? Не трябва, брат. Мисля, че много бързо се изразходва. Да, знам, и аз те ще направя. Бръхме, сме затова да се подписваме. Защо вече е напълно от половината. И sve ще свърши. Аз съм готов, брат. Само да се изхвърлям всякакви буквици от инвентара. Идвам. Не, че всъщност още не. Идвам. Брат, имаме храна, вече остига. Това село трябва да намерим, ще е много хубаво, ако село намерим. Защо? Да. Вижу в ето баям най-често се намира село. Ела рече по кой баям. Къде? Ела да мен. Ето, къде са такива дървета. Буквално ти показва като компас е тук долу. Да. Искаш подаря да ти подаря едно нещо? Какво? Ела така. Виж зад мене какво има. Ти троиш ли, бе? Ще ли честно? Ма тебе ще нападнат да мен. Нищо ще го убия. Сори, че ще го убия. Аз го убих този даже. Тебе. Instant kill. Вау. Brown girl. 360 бата. О, виж, ето тук ще има със сигурност сел, брат. Къде? Ето тук, виж. Брат. Ти ще пречи ли? Малко. Защо ти да го прекарваш така? Какво направи? От водата ли умреш нещо? Не, просто не съм спасал. Аз не кажа, че съм пречи. Къде съм, бе? Имаш компас. Знам, че имам. Си май тук. Къде си, бе?
Намерих пещера, тук май село първо. Трябва да си тук, брат. Къде си? Имаш компас за пич. Брат, тук на компаса не ми показва нищо. Буквално трябва да се... Ето! Натам съм аз. Те. Да. Еми, то ти е хубаво, че са го направите. Много даже. Да, за да се откриваме. Аз нямам храна, това не е добре. Так нямаш храна, че малко рълчи люби. О, аз вече... Какво това бе? Не знам. Просто пада бавно и славно. Не знам кой ти е. Някаква такова. Ох, аз брат много обичам да яздя, ако не съм са, нали, в Майнкрафт. Просто е много як. Ще стрелна тук са далече, бе. Като търся. Прасета да ги убия. Кой? Прасетата. Не знам. Брат, имам чувство, че съм по-бърз в тази версия. Малко и аз така. Това намираме. Ами аз съм напред много. Ето ма. Айде да вървим вече. Къде? Не знам. Дай се направим като идеш да можеш да бягаш малко. Тук има някаква пещера. Ма не. Първо село или първо пещера? Абе. Първо село или първо пещера? Не знам. Къде? Как да загубим време? Ето ма. Виждаш ма. Нали? С тази жълта така шапчета, знаеш как се виждаш? Майко как ми глично. На мене. Май първо село. Майко какъв равин намерих. Сериозно? Да. Ого, давай. Ох. Ще малко бухо да го събера. Айрон. Отивам за него. Малко съм тъп. Да, много съм тъп. Даже не малко, прав си. Айрон нататък да. Може малко на час нямам мисля. Да, ето. О, голдейм, съм го това. Черен. Мъртъв. Малко съм намерил. Его би го тус. О, год, те откъде? Спайнер ли? Май. Явана съм. Идвам. Айрон. Айрон, а моля да го взема? Аз съберам айрон. Става ли? Къде купа? О, това е доста айрон. О, това наистина доста айрон. Чакай малко. Тук какво има? Къде отиде бе, брат? Ето това. Много се намираме. Много се намираме от това. Да, това е много полезно. Къде влез бе, брат? Как си под мене? Ела тук. Чакай, идвай. Що там какво има? Нищо нямаш. Хайде. Има кол много. Ого, чакай. Което ще ни трябва акшена. О, айрон. И намерих тук още по-голям айрон. Малко по-от тези страничните. Деца настрани. Да слезем, май. Добре. Айрон видях още. Бас колко айрон намерих. Ти тук над мен този айрон събрали го? Да. Какво правиш? Това пръчки. Пръчки? За какво са? Ще видиш. Тук вече слизаме на нивото на диамантите. О, още айрон. Чакам да просто събирам айрон. Брат, защо има дърт? На кое ниво е това? Това е на второ ниво, брат, и вече тук има още такова. Колко айрон имам? За сега 27.
Тук има злато. Голата, ама не мога да взема. Май. Как ще пътува, майко? Ти защо? Трябва да се направим кофе с вода. Да, така е. Зомби има такова. Диаманти. Много е. Да, за мен са. Само малко от много е, брат. Те само чая да се крият на една Iron Pickaxe. Чай, още една печка ще направя аз. Диамантите колко са? Един. Брат. Много е, наистина ли е само един? А, не, два са. Два? Брат, какво направи, бе? Ясно защо си искал печка. Един, два... Много бързо между да успехме да намерим диаманти. Аз съм малко айрон в мене. Аз съм малко айрон в мене. Колко малко? Две. Добре, бе. Три земи за кофа. Чай, ще спекат старите. Добре, мене 6 са ми точно достатъчни. Да мога да си направя една Iron Pickaxe. Да мога да си направя една кофа. Аз нямам повече дърва, да си го изхъбих всичкото за такова. Аз събирам двата. Диамантите да. Колко имаш? Един. Две. Толкова. Дай. Няма някъде друга, да. Ще взема храна. Не, няма. Имаш ли такова? Какво? Какво? Дърво. Къде ми е дървото? Добре, брат. Имам пръчки. Да. Но дървото не мога да видя. Съм само едни 3 пържоли, брат, нямам нищо друго. На, ето ти две. Си. Ама аз имам храна. Аз имам много храна, брат. 6 пържоли под. Не, 6 и 9 неизпечени имам. Знаете тази. Те ги слагаме тук да се пекат. Служи малко дърво тук. Къде? Ето тук в етажа за храната. Аз нямам дърво. О, гад. Ето ми къде ми е дървото, аз съм много тъп. Абе, брат, свърши. Ти честно ли цялото го взе за храна? Да. Брат, разкарай се от печката. Само ще прозвявам какво има надолу. Изчакаме. Чакаме. Добре, тук продължава. Имам Iron Armor, между другото. Брат, ти за цели айронове? Не съм за целя. Ще целя. Взе само 3. Ето и 3 ми трябва. Последно. Готово. Аз съм готов, брат, взимай всичко останало. Добре. Аз нямам дървозащита още. И аз нямам дървозащита, това не се бях сетил. О, редстоун. Ма той трябва ли? Ого, 8 пържоли малко. Абе, редстоун трябва ли? Не. Къде си, бе, брат? Търся за някакви работи. What? Голд трябва ли? Може ли трябва? Добре, вземам го.
Разхождам се тук. What? Къде е това? Не мога да ти го опиша точно. Или е тук? Не, сега ще дойде при теб. О, what the heck? Добре. Ето ме. На теб съм. Добре, виждам. Надолу. Долу още ли има, бе? Да, бе. О, вярно, ние просто го таковахме. Май тук. О, диаманти. Ще ги взема. Добре, ще ги взема. Добре. О, тук са 3 диаманта. Тук са 3 диаманта. Къде, брат, къде отида, бе? Долу съм. Как се задолу, бе? Тук нямаш ли фол демище? Има. Колко фол демище? Няма толкова много. Виж, виж от тук, ако паднеш от целия, Къде? виж. Ще падни? По-напред. Къде са по-малко по-напред? Виж направо те тук. Цък, цък. Тук ничего, толкова неща. Да, то слушаме. Да. Ма до лавата, принципно, има най-много диаманти, къде го знам. От лавата, бе. Не до лавата. Да. Аз не, тук съм малко рестон, намерих те. Аз Аз съм 5 диаманта, actually. Разтарахме малко стара лодка. Игре пак всичко. Ти си факла. Не, чума я умереш. Добре, къде си? Пращам, телепортирам това. Що с телепорти, бе? Аз ще намеря. Ма знаеш колко време ще трябва? Сега колкото не отнеме, сега няма да спомня чуйте, бе. Вземи ме айтемите. Добре. Нищо не съм ти взел. Добре. Да знаеш. Само експито ти Да, даде. да спим навънка е нощ. Добре. Къде ми ще да легото? Не знам, не е в мене. Брат, легото ми... ето, спална се. Спомня си. Не, буквално изчезна. Те ли? И се спална просто. Айде. Айде да ходим. Защото като отидем догоре... Малко време, да. Сейчас като нямам никакви блока почти. Може да съм кукнат. Аре, брат, ти дойш ли? Сега. Аз последно малко ще аз тук видях. Абе, брат, не само къде сме, бе. О, нагоре. Ох, Дани, оттам дойдохме. Бреха спадна. Сериозно? Не, тук съм. За теб съм. Беше съм сигурен, че ще има много повече лут, отколкото ние си мислим. О, прилет. Вече не е прилет. О, год, как се рискувах тук целия живот. Излизаме. Чай, да взимам водата. О, да, ама не си там. Да. Да ти на мен трябва да оставиш. Тома 2. Те? Да. Идвам. Ама да не тръгва от една. Нека спрем наводнението. Еле. Готово. Оба. Айде, брат. Накъде? Слушай, да разбера. Нищо. Ще помогна. Убит. Супер. Накъде? Чай, ти сега може не потрябва между другото. Взимай го. Кое, бе? Цветата. Защо? За фотове просто. Добре, заради това ще ни трябват.
Съжалявам, пратил. Хайде. Тя аз тук ще взема ушивал. Ого, те са май са редки. Кои бе? Те са така. Не, има много по-редки, ще гледа много по-редък. Да. Аре, аз чакам тук с бип мобила. Чакай само и така. Мисля нещо къде си? Защото може трябва да се завъртиш на някъде, ето. Бра. Чакам те с бип мобила. Хайде. Бип. Добре. Я гледам сега карам просто да завивам. Да, аре не е по друга посока, гасно. Между другото, много добре се таковахме. Да. Не са пак ли някакви пещерите са, или? Не. Села по-точно. Да. За Чакай, хляб. да дадем и дърво. А, да. От е тук да е. Скочи ли, брат? О, боже. Махи се, бе. Как ти казах, махи се, бе. Ми кажа ти, бе. Не, бе, шегувах се. Пиди, защо така спомниш на тая клавиатура? Ти си като луд. Аз искам да... Не разбира се, това ще го направим на части, нали? Кое? Видео, Майнкрафт Да. поредицата. Да. Така, готово. Абе, лодката ми, чай само ще трябва да я взема. Малко кола да взема. Аз нямам храна, това е добре. Чакай. Аз имам 3 пържоли само. Крафтинг тейбъл, къде е? Аз нямам. Аз нямам. Така. Кол, най-накрая. Искаш лодка? Взех малко 11 такова. Аре не намери, бе. Йой. А, той е останал лево преди малко. Аз тук има кол, тъй че малко ще събера кол. Така. Не, бе, съм туп. Мене днеска между другото ме баннаха от Roblox за един ден. Защото един бая го насочих. Той първо започна, нали, почна да ме обижда да ме, нали, някакви такива всеки простоти. И аз после накрая И аз накрая толкова просто много го напсувах, че той ме репортна и Roblox ме баннаха за един ден. Хубавото е, че за един ден, не за няколко дни. Нали, за седмица, месец, че и за винаги. Не, че не мога да направя друг акаунт. Хайде. Чакай. Вау. Къде си, бе, брат? Така. Нещо ми бъгна това. Кое? Ето да. Ти. Добре. Събрали дърво, аз имам 50. Ти ли? Да. Колко имаш? 9 айрон, не чакай. Бръх, какво е това? Моля те, вижда го. Ого. Вижда го сега. Я виж? Какво? Може ли едно защита? Свърши. Сори. Наистина? Да. Брат, защо?
Ето ти дъски. Това беше изплювка, да знаеш. Бра. О, още такова. Хайде! О, още. Стой малко. Вземам такова лапи с пък аз. Искам още. Я си дай всичкото. Кое? Такова. Камъни, въглища. Нямам въглища, брат. Всичките ли вземе? Аз исках за такова за факли. Кучи, бе. Аре, идваш ли? Путо. Това е просто от апдейта. Слово плишко. Емералд, брат, намерих, виж. Охо. Емералд. Колко са редки. О, майко, тук колко много айрен има. Охо, чакай. Почвам да събирам бате. Намери ли айрен? Чакай. Хайде. Добре, аре, я сложи една печка. Божичко, ти сложи 3. Я дай другите. Те са за тебе ли са? Едно поне за мен да остане. Добре, но... Добре, вземем го ти. Как спам? Крафтинг тейбъл. Я сложи един, да. Трябва да направим по-бърза печка. Чакай. Как по-бърза печка? Имам идея. О, слънчогледи. Наистина ли? Да. Да, и аз ги виждаме тук. Брата си вървя около тях и не ги забелязвам. Така. Добре, аз взех... Честно не. Взех бая. Трябва ми 2 айрон за това. Не ми трябва да се. Аз ще не трябва. Добре, само се отказва. Добре, само се отказва. Добре. Добре. Имал съм такива случаи, дето минам точно това. Какво си направил ти, бе? Що си зацелен? Не знам. Не е целия. Имаше точно 2 колкото помоги. Но така е. Даже са 5 всъщност, 5 си не мисля. Не, колко съм тъп. 3. Радисме какво, колко това. Преднали кос. В вратата. Ударих се с ръка. С ръка да ударих. Махни брадвата. Ти честно. Айде, стига. Айде. Мини зомби ли чух? Изпарявам се. Аре, идвай с бип мобила. О, господи, защо има течение? Цяла купа тук. Хайде. Айде в бип мобила. Айде бе, брат, ти какво такова? Крипър! Крипър! Аре бе, брат! Идиот! Аре бе, идвай. Аре бе, ламалата. Добре, дори да се учи. Газ. Толкова мрази като едно. И здравейте хора, днес ще стриме Майнкрафт. И здравейте, приятели, дали за видео. О, кабуш! Не видях, че сме тук. Здрасти! Бръй, какво е то? Бук там, бе. Виж го, на екрана ми. Чакай да зумна. Брат, гледай. Бук?
Какво е толкова бухтам, бе, брат? Това наистина е странно. Не думай, И аз бе. видях няколко такива. Как някакво, бе? Да, бе? Как ти да Съвсем. видя? Не съвсем вървам. Не. Това ти е нормално. Ничего, я само два лъчнахта. Не, и Херобрайн. Хайде, легай. Брат. Брат, какво си правиш с инвентар, бе, пич? Аре, бе. Какво направя? И то съм нали си ще трябва да влезеш после с тебе? За какво направя? О, господи. Добре, давай. Аре, стани, бе, брат! Стига вече. Оле, мама му не да. Друг. Плати ли си? О, мен, come on, kill him. Ти честно ми се. Просто легна. Йо, такъв. Майко, само ще му попили главата. Може ли да ми го ставиш на една штука? Добре. Хайде! О, брат, виж къде се върнахме, бе! Виж! Това го правихме с мотикица. О, боже. Аре, две. Чакай. Оба. Аре, бе. Това. Вън. Брат, виж ми инвентара просто. Че да. Какво? Къде си? Пълена. Насам си. Пръх, защо ги взех? Здрасти, Херобрайн. Брат, какъв Херобрайн ти Вътре бъде? се, бе. Опа. Чара просто се махти, бе. Аре, идвай. О, гол, това защо отрязвам така, бе? Ела да видиш тук. Не дира се засилваш. Кабуш! Това е странно, наистина. Това наистина много странно, брат. Гледай тук какво е. Хайде! Цамбур! Виж ме, брат! What the fuck? Какво е това, бе, брат? Що ти Брат, срада, ако че? видя някакви тървета на Херобрайн, си стримам сервера, често си правим. Няма се занимавам с този тъпия Херобрайн, брат. Знам. Хайде, Дени! Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, не мяу. Опа. Чакай. Мяу, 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 То се мяу, обсидя мяу, много мяу, много. мяу, мяу. Мяу, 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 Айси, приятел. Аре, пипал, защо сте толкова много? Този бог си го поставя, нали? Кой бог е? Не знам, не помня. А, да. Мета. In the Minecraft history. Къде си, бе, брат? Колко стана? Брат, това ми изкара. Къде си, бе, от? Ето ме, бе. Здрасти. Здрасти, скелет. Скелет? Аз съм Дрим. Брат, ние буквално там отидохме току-що. Оттам скочихме. Върни се. Много се оплетохме в този сервер. Нали? Аре нататък просто. Хайде. Вървим напад. Ой. What is wrong with you? Виж, бе. Ой. Аре по-бързо, що се изгаря, бе, брат, аре изгори.
Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ела. Ела на суша, ела на суша. Ела на суша, да. Ой, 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 ой. Не бе, ела тук, бе. И малко по-тихо. А, да. Ела тук. Ой, Три, ой, ой, три, четири, ой, ой, три, две, едно. ой, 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 ой. Ой. Панаmericano. Тън. Брат на Никови. Ой. Я виждам малко. Панаmericano. Панаmericano. Момче. И само брат. Да, брат. Стегни се, момче. Да, сър. Е, това е било. Ужас, качи се, бе. Качи се. Няма сега. Чакай. Ой. Ей, йоу. What am I Я пробвай да icy? тръгнеш. Давай. Дори това не се получава. Surprise! Айде, как е? Аре, бе. Аре, качи се, бе, брат. Ой. Брат, Ендър портала, който го бяхме намерили. О, господи, да къде отиваме. Къде се връщаме? Добре, давай наляво. О, брат. Добре, такова. Брат, това да не е просто целият сървър клонинг. Просто са някакви рандъм букви навсякъде, човек. Брат, какво е това? Има въобще ли не е да там? Това е същия, брат. Имаше два. Не бяха два. Я го чух това. Айде, скачай. Качи се. Брат, чакай. Качи се. Не, бе. Дап на теб. Господи, задънена улица. Бягай, я ти. Опа. Goodbye. Не изоставай. Та-да. Брат, тук ще има сел 100%. Ей, да ще... Ендърмен! Да го убия ли? Не убива. Какво да правиш? О май гот, що да ме следва. Яс, идвам! Бам! Опа! Помощ ми! Туска да изчезна, бе! Туска да изчезна, бе! О, господи! Помощ! Майкъс! Умри, бе! Дай ми ендър перла. Ой. Ара. Вижда тебе. Ай. О, да. Какво направи? What the fuck е това, бе, брат? Виж ми на екрана! Какво е това пеперона на екрана ми, бе, брат? What the fuck? Също се жада, че се родила. Ще съм да се спаса тук. Абе, не е ли заболяха очите от толкова с херца? What the fuck? Как си жива, бе? Ти сега си правиш се бавиш ти. А, така, слез. Слез, бе. Ето и малко. Дръж ми телефон. Дай ми телефон. Майко. Ще се жада, че се родила. Май падна. Да, падам. Умрема. Здрасти! When you go there, Ой. Брат, това е абсурдно просто. Хайде. Ой. Конче ли видяха очите ви? Конче! Ой. Стегни се, бе. Стегни се. Брат, наполовин сърце съм, моля те, брат, наполовин сърце съм. Моля те, брат, наполовин сърце съм. Нямаме никаква храна.
храна. О, господи. Дай ми храна. Ана, храна, брат, дай. Не бе, защо ме там? Защо за мен давай? Добре, тя ще не стигне. Ето ти овчана. Не ми трябва да стигне. О, чай ще хвърлиш целия стек. Цял стек? Не, вече не само. Окей. Цял стак се каза просто, което. Знам. Вау, фрипър. Брат. Много. Брат, не на къде отиваме. Брат, какво правят с тези букове тези, брат? Поставят ги на рандъм. Ти, брат. Когато им дойде. Уиii. Идиот, ако умреш, какво правиш, бе? Я че... 3, 2, 1... Какво го сложи, бе? Аз нямаше да умра. Брат, буквално сега като малко минахме от тук. Личери, братле, минахме от тук тотално. Къде, бе? От тука. Мура? No way. Мисля, че минахме от тук. Не сме минали от тук. Кученцето спи. Бърх личери. Не, май не сме били тук. Брат, това е гората. Колкото заразва. О, кошер. О, боже. Защо конете сега цепиш? Защото са си кони. И зацепени ли са? Да. Те и без това не ти дават храна. За фън. Кой нахранял е... О, така загали в мене. Кой бе? Нормайн. Кой бе? Мира. Ще да го кончо. Кончо бомбон. Ба си пича как спомниш, брат. Къде си го, брат? Папа, о майко мила, какво намерих. Лягай да спиш. Играта. Ма... Така. Така... Аура фарм. Брат, какво е това блокче? О май гад. Къде си, бе? What the heck? Къде ти искам? Ей. Май да скачам с... Мин, бро. Ой, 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 ой. Аз съм в инвентарите на ще кажа. Олеле, лавата тръгна! Мамка! Олеле! О-о! Буркия плера. Ти два умреха. Ти два умреха. Брат, това. Iron. Is that you, my love? I love you. Трябва да бъдеш. Ти си крала. Не. Идвам... Брат, къде си ходил, бе? Never mind. Уи. Ето къде си ходил. Какво? Брат, това до къде води? Ти тролиш ли ме, бе, брат? Ти трябва ме тролиш. Уи. Брат, какво е това, бе? Пич! Брат, помост! Здрасти, излизам там. Брат. Виж как ти можеш да направиш. О, шот. Yes. Брат, какво е това? Защо водата не се разлива? Не знам. Брат, каквото се брат. Брат, не съм обичал да разкачам път. Ма ти видя ли го това, бе, брат? Брат, е много странно. Сигурно... Тес. Не са си довършили добре, брат. А те са? Не те може. Не те може. Добре, момент. Да, втора. Такъв си. По-хубав. По-спък. По-хубав. Добре, бе, мистер Грозен. О, гад, как ще мина от тук? Остана, бе. О, добре, бе, красивия. Бро. О, гад. What do you mean, man? Beautiful. Здрасти. What the? Where are you? Hi. Here. Hi.
Oh, I don't have hunger. Okay. This is not good. Ау. Уи! Това е овце купел. Овце купел. What the fuck? Абе, къде беше това в София или къде беше овче купел? Май ти искаш. Само това е овце купел. Брат, я не хочу се въртим в кръг. Аз не. Аз си мисля, или... Аре, бе, брат. Коста, Добре, мисля, че вече се въртим в кръг. Какво е това нещо пък сега? Брат, аз мисля, къде свършва видеото. Окей. Так, аре дай за goodbye. За... Аз ми... Не беше интро. Аутро. Аутро, да. В днешното видео успяхме да се апгрейднем сравнително много. Аз успях да си сложа, нали, body armor и чорапки. Успях да си взема щит, iron брадва, iron кирка и 5 диаманта. А той успя долу разсъщата, само че е малко по-различно. И Ender Pearl успяхме да вземем и като цяло доста работи направихме. Ако искате още една поредица, ако искате още епизоди на тази поредица, лайквайте и се сабскрайбвайте. Чао, чао!